Господин комисар, как премина нощта? През нощта не сме охранявали пожара, поради това, че терена е недостъпен, трудно достъпен по-скоро и опасността е голяма за хората. Затова още от снощи с колегите от Горското, регионална дирекция по горите, Горско стопанство, Котел, също така от страна на командира на учебния полигон се уточнихме в светлата част на днешния ден да започнем активни действия за ликвидиране на огнището, което е останало. Сега огледах в момента какво е положението. Мога да кажа, че малко е обнадеждаващо то, тъй като това огнище, което беше на изток, вчера работихме и по него и беше почти изгасено с нощи. През нощта, благодарение на ниските температури, може би е загаснало, тъй като не се вижда дим, но все още не се е напълно разведелило. Но считам, че там нещата ще бъдат доста по-добре. Затова, както с нощи планирахме, най-вероятно ще въведем всичките налични сили и техника на западното направление, където има направена минерализована ивица от булдозера и ще се стремим да охраняваме тази ивица, да не допуснем огъня да прехвърли ивицата. Разбира се, преди това колегите от Горското ще направят един обход по тази ивица, за да видят какво е точно състоянието, защото няма как отдалеч да се види дали някъде не е прехвърлило. Хеликоптер ще викате ли днес? Това ще го решим на по-късен етап, тъй като все още е много рано да се каже. Има ли опасност за хората с от невзривени снаряди в района на пожарите? Еби, учебен полигон е, но все-таки те ще се движат по направената от булдозера ивица, където, щом е минал булдозера, няма такава опасност.